И здравейте хора, аз съм Лукас и днеска на мен е Джош Фапс и сме пак в мой сервер. И сега просто правим спауна, нали? Тя сега. Как беше той? Те ли беше? Не знам как беше. Почвам да си правите. После е тук те. Сет вуд. Добре. Правим покривчето. Те малко. Те. И тук две. И сет вуд. Накрая ще са такова с китовете. Знаеш, аз какво ще тръгна да ги пратя? Така, сетнах ли го е? Просто тапаци. Бас. Който никъде го няма. С един меч, където никъде го няма. Тоест. Готово. Ай, ти прави лампите. Вече аз не правя. Ето. Ето е. Стига е. Какво е? Кой ти нещо е? Бе, гледай го как ги такова. Ти си много куга, брат. Как стана, че взимаш дървена брадичка. Ето, готово. Ай, прави лампите. Да им се обяснявам, прави лампите. Ще сложа тук за всеки случай един тор. Какво? Да. Така, те ще сложат два торча. И да ви кажа, има много блокове. Скра, ако прави тук е. Въобще аз така тук. Така тук. Така. Така. Чакайте малко си. Така. Така. Още на момента ли е? После тук. Те ще го направя. Ще стане ли? Ето затворя. Така. Той даже и ливно нещо. Така. Чакайте. Като стана не тая. What the fuck? То знам какво правим. Така. Сега. Тук като вакинат и възпана тук просто. Така. Така съря един торч. Така съря един торч. Тук е един. Ето тук пише. Играта май ще фърля буклук. Чайте малко. Пише... Да, той е в сървъра. Ето го. Лефт. Сега пак лефна. Но то с нещо му стана на там. Така пишем... Ваниш и сме вече невидими. Искам да съм видим. Така ето... Плагинс. Следващия сървър е нов. Може да си го прочетете. Така. Така, 1, 2,
3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Така. Сет. Вот. Така. Какво? Оф, сега не мога да чупя. Ще има да чупя му. Оф. Аз забравих, че има такова с команда. И какво ти е нещо? Добре. Нервно вече. И като вакиумът. И спамва срещу спорча. Тук колко беше? Добре. Така сега. Сурара. Не знам как да се казва още. Welcome ще напиша. Коше. Така. Да си взема брадвичката. Сто става ли? Само с дървената става. Че... Тука. Чайте. Тука. Какво? Да, сега стана, нали? Добре. Нещо не стана тук. Така. Тъй като направим set wood и това нещо си. Не. Махам го. Не ми трябва кравата умре. Така. И направо те може да са. Така. 3. И... Беше... Кой е... Какъв простак сигурно. Добре. След това да беше за този епизод. Абонирайте се за мене. Тъй. Последно искам да кажа, че скайпа ми ще го има в описанията. Описанията и просто който иска може да ми изпрати покана за приятелство. Той ми е фен скайпа. Ще го напишем там. И ще може да снимате с мен. Така. Ще може да снимате. И чао, бай.